Съм Алекс и днеска ще направим един епизод на Майнкрафт оцеляване и с мен е Венито. Здрасти, хора. Да, той е до мен и сега предимно ще, смисъл, как да ви го кажа, ще оцеляваме, да. И да, това е всичко общо. Играем на телефоните и да. Този клип смятам този път да е 20 минути. Аре, какво бързо? Готово. Аз нацепих дърва. Аре бе, къде е? Брадва, кирка. Още пръчки. Сабя. Добре. Сега какво да правим? Ами ще строим къща. Да изкараме. Предимно ако искаш да намерим някое село. Добре. Че там поне има нещо. Сега си пусна продукт, смисъл, какво съм събрал. Не. Там видях пустиня, може и село да има. Не знам какво има там. Айде да направим така, аз ще набирам ресурси и ще ги пускам и ще ги взимам. Ай, тук ще не е къща. Чуле. Окей. Майко фаликса. Нека да се фаля. Чук паяк. Виждаш ли ме? Къде си? Къде си? На пустиня. Къде си? Е, тук на върха, че ме видиш. Ще дойда с кон. Како но? Имаме, не виж. Където спалнахме тук в пустинята. Смятаме тук да се заселим. Дай да почна да строя нещо. Нещо примитивно за сега. Да се съберем двамата. Виждам те. Че да си намаля звука. Че ма дразни. Шулава намерих. Стой там, стой на място. Тем да набира малко камък. Шапа на флавата. Опа, то кактус. Скирката е тук копай на... Да събирам ресурси. За да крафт на смисъл да си направим къща. Айде ще го направим клипа 15 минути, защото батериите падат. Так, 40 дърво.
Ето тук ще е вратата. Так. Ще направя малка къща. Ти търси въглени. Знаеш тук. Добре. Те въглени се намират по това. Мете колкото имаш. Много си набрала. Те въглените са също да копаем писекта за такова, за прозорци да направим. И печка. Трябва да не светлина. И печка. То въгле тук намерих аз. Събират се под вода. Чай, във водата да далим малко. Аз вече мога знам да намеря. Тази печката е най-малкият проблем. Добре. Зайк. Бучетата свършват. Една врата. И една-две камини. Повече от една врата направих пък аз. Динг, готово. Сега най-важното е като построим къща да оцелеем през нощта. Легло трябва също. Да. Бия. Напред малко по-високо. Поне 3 блока. Заеби. Нали си пак нещо. Давай, извинете, грешка на езика. Но съм занаята. За сега турвам 15 дърва, палим нещо, защото тук е по-мрак. Какво намерих? Какво намери? Това. Къде си? Тук, виждаш ли ме? Това е някакъв зомби с броня. Трябва го убием. Къде бе? Точно идва към мен. What the fuck? Намери го, чакай, бягай. Да го унищожим. Чакай, аз ти. Това не е зомби. Това е точно такова. Това е пясъчно зомби. Не е с броня. Бах ти букут, стига и дай. Мале, идвам. Някой ме удря. Идват от това отдолу. Те са малки, бе! Те са много малки. Убима, бе! Това малкото му убие, човек. Те много трудно стават за убияне, бе. Хора, съжалявам, че ми лаги цепи понякога, ама просто да, слаб е интернета и затова. Алекс, иди си вземи продукт, ресурс. Да, сега ще ми кажете, че е смисъл... Иди си ги вземи. Аз да си ги взема, но това малкото знаеш как кано шива. Гледай го, брат, на газа ми, брат. Де убиха, ма. Стига, къде падна. Шанс, брат. Не мога ги убия сам. Дай ми някаква кирка или сабия или мет. Там на моите ресурс. Трябва малкото да го убием. Това малкото много гадно е. Бегам, вземам ги и бегам. 3. Къде са, бе? В дупката. Йоло. Те ги няма, брат. What the fuck? Малкото пак ме пъгна. Гледай, бе, брат, гледай какви са нагли, бе. Аз 30 пъти умрях. Аз се прибирам из къщата, като излезе 3 пари зомбита.
О, има такъв скелетон. Са. Има един скелет, човек. Чувам. Стреля. А това... О, мага. Бегай, влизай в къща. Ей, тук са ми ресурсите, ти ги взе. Ще убия малко, пак. Не мога да видя нищо, брат. Не мога да видя нищо, абсолютно. Аре, идвай. Къща. Ще да убия малко, брат, не виждам нищо. Ме питаш ли ме? Не съм играл Майнкрафт много време, аз по принцип Гротопия и Терария. Къде е вратата? О, мага, брат. Ей, вратата. Отвори. Влезнах ли? Затворен. Имаш ли нещо? Някой ми писа... Хора... Венка, ако смяташ... Ай, това да е всичко за този епизод. Добре, той е без... Това ще е всичко за този епизод. Малко фейл. Малко фейлнахме, защото загубихме много неща, ама пак построихме къща и всякакви работи. От мен е чао, от Венето чао. Бай.